Елате да си изпием кафето и да отцветяваме заедно в събота сутрин. А днес ще си отцветяваме книгоразделител. Вчера пуснах тези книгоразделители за отцветяване и вие доста ги харесахте, така че са налични в Instagram профила ми дори и сега. Книгоразделителят е доста дебел, или е 260 или е 300 грама хартия, ако не се лъжа. И цената му е 3 лева. А пък ако не ви е спешен и още не ви е чак толкова есенно, те ще идват като подарък с книгата ми за отцветяване в първия ден, в който излезе. Всяка от поръчките на първия ден от обявяването на книгата ще включва такъв книгоразделител подарък. Все още нямам точна дата за това кога ще излезе книгата, но естествено ще бъде обявена предварително в Instagram, тук в Facebook, навсякъде. Със сигурност ще бъде преди 15 септември, честно казано се надявам да бъде и преди 10, но не мога да обещая нищо. Но ако ви е толкова есенно, колкото на мен, можете да разгледате есенната ми колекция в Instagram. Тези книгоразделители, както и много други, са налични в момента.